Първата седмица на отворени врати в белодробната болница за 2019 година започна на 18 март и ще продължи до 22. Инициативата се провежда 3 пъти в годината, а целта е повишаване обществената информираност и достъп до здравни услуги. В тези седмици в болницата ни се преглеждат по желание пациенти, които са осигурени и неосигурени. Общо взето пациентите идват по собствена преценка. При нас се провежда анкета, с която се определя кой ще бъде прегледан и сниман и кой няма. Кой има показания. При кой има показания да се проведе такъв преглед. А какви са критериите за позитивна анкета на пациент? Критерии за позитивна анкета, т.е. такава човек, който ще получи преглед, е кашлица с продължителност 3 и над 3 седмици. И придружаващи, съпътстващи заболявания. Това ще рече, че се прави снимка, по необходимост изследване на храчка и проба манту. След преценка вече на състоянието от лекар. Снимката е изследването, което открива активна туберкулоза, т.е. болния човек. Проба манту е изследване, което открива латентната или скритата туберкулоза, която още не е изявена. При нас е възможно откриване на заболяване, възможно е и откриване на скрито, все още не проявено заболяване. Предвид това, че туберкулозата е инфекциозно заболяване и се предава по въздушно-капков път, трудно можем да се предпазим от заразяване. Предпазването е добро състояние на имунната система и прегледи при оплаквания. Това са двете неща. Общо взето като дългосрочна прогноза, правим предпазване на обществото от инфекцията туберкулоза. Лечението на пациент, боледуващ от туберкулоза за първи път, трае 6 месеца, а при повторно боледуване продължава 8 месеца. Тези пациенти, които са боледували от туберкулоза, при спиране на лечението от туберкулоза, от тук нататък подлежат на периодични прегледи на 6 месеца в рамките на 2 години след спиране на лечението. По преценка може и 3. И ако през 2010 година болните от туберкулоза в областта са били 66 болни на 100 000 души, то броят им за 2017 година е едва 29. Благодарение на нашата добра работа на територия Враца, област Враца, нямаме пациент с резистентна МДР на туберкулоза. Нямаме. Данните на Министерството на здравеопазването отчитат намаляване броя на боледуващите от туберкулоза във Врачанска област, което е резултат от добре свършената работа на белодробните специалисти в специализираното лечебно заведение.